Изминаха 20 години от петата и последна до този момент световна титла по футбол на Бразилия. Но от 2016 година насам, под ръководството на селекционера Тите, бразилският тим се изгражда постепенно. Забелязва се добро постоянство в игрово отношение, а и резултатите са все по-силни. Затова и Селесао е основен фаворит на мнозина за трофея в Катар. Време ли е Бразилия отново да триумфира на световния връх? И може ли да го направи с този състав, който ще прегледаме заедно в следващите минути? Очакваме вашите мнения в коментарите. Започваме на Board Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board Game. Ако не искате да пропуснете нито едно видео, което ще направим преди и по време на Световното първенство, относно съставите, очакваното развитие на всяка от 8-те групи, мачовете, най-интересните събития като цяло, то се уверете, че сте наши последователи и цъкнете върху камбанката. Така най-лесно ще получавате известия за нашите нови клипове. И разбира се, ще ни окажете супер подкрепа по пътя към нашата цел от 6000 абонати на канала, която се надяваме да изпълним именно до старта на световното първенство. Няма как да го направим без вашата помощ. Остават около 10 дни до началото на световните финали. И вече трябва да смесваме емоциите между клубния футбол, любимите си клубни отбори и а, очакванията си за Световното в Катар. Като футболни фенове трябва много бързо да се пренастроим между клубния и така наречения международен футбол, но вярвам, че с лекота ще го направим, а пък и вярвам, че ние от Борда Гейм ще помогнем на вас вече да насочите погледите си и вниманието си основно към Световното първенство в Катар, тъй като бъдете сигурни и футболистите, които ще участват там. Вече са го направили. Започваме с бразилците по простата причина, че селекционера Тите е един от първите, който обяви своя състав. Направил го е, както се оказа, след 2-3 седмично пътуване до Европа, с идея, разбира се, за скаутинг, да прегледа каква е формата на играчите, които има предвид в главата си за селекцията и със сигурност, за да прецени как да разреши дилемите за дадени постове. Вече го е направил и ние имаме удоволствието вече да знаем какъв е неговия избор и ще го прегледаме по постове, започвайки от вратарите, разбира се, но тук няма да отделям изобщо много време, каквото и да кажем, ще бъде малко. Бразилия има двама превъзходни вратари, всеки от тях може да бъде номер едно, може да бъде титуляр, Алисон и Едерсон, тъй като аз нямам изявен фаворит личен такъв, кой от двамата да бъде титуляр на вратата на Бразилия, все пак кажете ни вашето мнение, много ми е важно да разбера какво мислите вие, кой трябва да бъде титуляр, на световното за Бразилия на фона на показаната форма от двамата от началото на сезона. Третата опция това е Вевертон. Това е вратаря на новия шампион на Бразилия. Палмейра също много качествен страж, който е чудесна трета опция, ако изобщо се стигне до него и се налага неговото използване. Преминаваме към защитниците, където имаме 8 човека, 4 централни върнители, опитните Тяго Силва и Маркиниос, Едер Милитао, Глесон Бремер от Ювентус, още двама играчи на Бянконерите, но вече тук би трябвало да те да изпълняват ролята на крайни бранители, а не както е в тима на старата госпожа като централни защитници. Това са Данило и Александро. Съответно, Данило трябва да играе дясно, Александро от ляво. В ляво трябва да играе и Алекс Телес и 39-годишният Дани Алвес също е в селекцията. Веднага ще забележите, че съм ги почертал в червено. Именно имената на бековете. И основната причина да го направя е, че за мен, ако има слабо звено в този състав на Бразилия, това са именно позициите на крайните бранители, Просто аз не мога да кажа, че тези четиримата футболисти на 100% са готови и в момента са на такова равнище в своето представяне, в своята форма. Пък и изобщо, че са толкова класни футболисти, че на 100% да са готови да изведат Бразилия до световната титла. Сякаш самия факт, че на 39 години, играйки в Мексико, Дани Авес попада в селекцията на Тите, е показателен, че просто и селекционера не е имал голям избор за тези позиции. И да, може и тези футболисти да изглеждат на едно добро равнище, със сигурност добри играчи, но не са звездни фигури, но той няма какво по-добро да вземе към момента от футболистите, които можеха да бъдат повикани за тези постове. Аз избрах само две имена. До там стигнах. И то с зор. Емерсон Роял и Ренал Лоди. Но са всичките минуси. Особено на Емерсон Роял, които видяхме и в Тотнам от началото на сезона. Дори не знам Ренал Лоди, честно казано, колко постоянно играе за Nottingham Forest. Така че, реално това са неговите опции и той ще се надява, че тези грачи ще бъдат достатъчно стабилни в защита. Данило и Александро със сигурност могат да бъдат такива. Проблема е когато тръгнат и в атака и трябва да правят бърз преход от нападения в защита. Тогава започват да имат затруднения. Може би пак Алекс Теле ще бъде титуляр от ляво. Това те първо ще видим. Но за мен това е проблема на Бразилия, ако наистина се появи такъв в центъра на отбраната. Очаквам ам, двете титулярни позиции да бъдат разпределени основно между Тяго Сива Маркино, и Едер Милитал, а Бремер да се явява тяхната резерва. И сега тук веднага стигаме до темата. Не трябваше ли Габриел Магаляеш, централния бранител на Арсенал, лидер във висшата лига, с страхотна игра в защита, с едно командващо присъствие от Магаляеш на терена с много уверени действия. Не трябваше ли той да бъде на мястото на Бремер? Защото пък Бремер до съвсем скоро беше контузен в тима на Ювентус, но пък сега се завърна в Дерби в Италия и показа, че всъщност е в доста добра физическа форма. И вероятно някои фенове на артилеристите са обидени и казват, Габриел играе страхотно, той трябва да е на световно първенство. Да, не, но се замислете, че Габриел сега няма да предприеме едно пътуване ам, до едни много неприятни жеги, до една висока влажност в Катар, където ако бе отишъл, можеше да не играе нито една минута при присъствието на тези страхотни Негови са отборници в центъра на защитата и само ще да се изморява, пък и психически да се обременява, особено ако нещо на Бразилия не се получи добре в този турнир. Сега той ще си почива и ще поднови сезона във Висшата лига с свежест, с нови сили, с енергия, с ентусиазъм и това, разбира се, може да бъде от полза на Арсенал. Да продължаваме нататък с състава на Бразилия. Да погледнем и полузащитната линия в постройката на Тите, която най-често забравих да ви кажа 4-2-3-1. Може да видим Бразилия и в 4-3-3, в 4-4-2. Вероятно има и други варианти. Например, ако Бразилия се нуждае от повече голове, постройката да бъде 4-1-3-2 или нещо подобно, ти те разполага с достатъчно атакуващи играчи, то все класни такива, както ще видим буквално след 2 минути. Но преди това за вътрешните халфове, така наречени. Обикновено, сами разбирате, Тита използва двама такива. Интересно е дали това ще бъдат Каземиро и Фред, които и в последните месеци, в предишни мачове на Селесао, показват много добър синхрон, чудесно разбирателство и много добре разпределят ролите си. Още повече, че през новия сезон те, разбира се, играят заедно и в Манчестър Юнайтед и всъщност записаха не малко мачове един до друг, дори и за червените дяволи. Това също може да наклони везните в полза на тази двойка. Но пък, например, феновете на Ливърпул веднага ще кажат, Фабиньо задължително трябва да бъде титуляр, дали обаче той може да играе заедно с Каземиро и двамата да не си припокриват ролите а, и това те първа ще разберем, но това са някои сюжетни линии, някои важни въпроси в тима на Тите които ще следим като теми с интерес, особено в началото на първенството. Тук много хора ще се обадят и то, например, аз съм един от тях, не само феновете на Ньюкасъл ще го направя, ще кажа даде, но Бруно с предвид тази страхотна форма, супер представенето на Ньюкасъл и колко всъщност важна е неговата роля за това супер представене, също заслужава да бъде титуляр и тук да има важна роля за Бразилия, но на такива големи първенства знаем, че колкото и силна да е клубната форма на футболист, който все пак няма чак толкова много опит с националния тим на Бразилия. Това може и да не изиграе роля и всъщност Бруно Гемарайс наистина по-често да влиза от пейката. Това въжи и за Лукас Пакета. Пакета продължава струми се да се адаптира към висшата лига и не е в най-бляскавата си форма. Няма и чак толкова много игрови минути за това и той по-скоро ще бъде някаква резервна опция. Със сигурност и със сигурност пакета, хайде да ги не е толкова, но пакета със сигурност би направил полузащитната линия на Бразилия, особено в 4-3-3 може да присъства той с двама по-типични дефанзивни халфове, но той може да я направи по-атакуваща, по-разнообразна, по-изобретателна. Евертон Риберо е още един футболист от бразилското първенство, той играе за Фламенго. Отново говорим за вътрешен халф, той обаче ще бъде най-вероятно последната резервна опция и ще видим дали изобщо ще запише минути. Записал съм все пак името на Артур, макар че надали да беше здрав, той щеше да попадне в селекцията на Тита, но все пак да кажем, че той е контузен и затова не може да влезе сред неговите избраници. Няма нещо чак толкова сензационно при халфовете. На Бразилия всички те изглеждат достатъчно качествени. Някои хора, които са типични дефанзивни халфове, други като Фред, които могат да изпълняват а, и роля на дефанзивен халф, както и на по-атакуващ такъв. А, казах ви, Гимараси пак и там, може би са малко по-атакуващо настроени, така че има достатъчно голямо разнообразие тите, точно в тази зона на терена. Време и е за атакуващите играчи. Така съм поставил заглавия на последната колона, а не нападатели, защото вярвам, че всички вие добре знаете как през последните 10 или хайде 5 години се разми тотално термина за нападателите във футбола. Преди 15 години това беше човека на върха на атаката, който вкарваше головете. Докато сега под определението нападатели спадат крилата, атакуващите халфове е един куп народ. Така че това са атакуващите играчи, селектирани от Тите, разбира се Неймар. След него са Ричарлисон, голмайстора на Копа Либертадорец от състава на Фламенго, носителя на трофея от надпреварата. Това е Педро, Рафиния от Барселона, Антони, двамата даши от Арсенал Габриел Жезус и Габриел Мартинели и са отборниците от Реал Мадрид Винисиус и Родриго. Когато Тите даде своята прес-конференция и след това във всички медии а, плъзнаха информациите, за неговия състав. Всъщност основната опорна точка беше, че Габриел Мартинели влиза на мястото на Фирмино, което всъщност не е така. На мястото на Фирмино влиза Педро, защото говорим все пак наистина за основния нападател, тази единичка в схемата 4-2-3-1. Там в Бразилия очакват най-вече да играят или Ричарлисон, или Педро, като разбира се би трябвало Ричарлисон да бъде с предимство. И Габриел Жезус знаем, че също може да изпълнява а, тази роля, макар че вероятно той ще бъде позициониран най-често по фланговете. Така че а, Фирмино отсъства, но не Мартинели влиза на неговата позиция, а Мартинели се възползва от това, че Филип е Кутиньо е контузен. Макар че дори да беше здрав, като форма и представен от началото на сезона. Предвид, че Мартинели а, показва постоянство в играта си, много остеря, ако не се лъжи, има 5 гола в висшата лига до момента. С Арсенал е ключов футболист на артилеристите. Поне този, след като друг Габриел от тима на турчиите не влезе в състава, поне този Габриел Мартинели съответно заслужава да бъде в селекцията. Мисля си, дори и Котиньо да беше здрав. Но сега някои хора може би ще заредат въпроса. Дали трябва човек, който все пак е голмайстор в Копа Ливертадорес, да бъде предпочетен спрямо Роберто Фирминос, много опит, футболист на Ливърпул, който предвид контузиите на Луис Диас, на Жота, поигра доста от началото на сезона. Това дори не се очакваше сякаш да има толкова важна роля за а, Мърси Сайци и вероятно много хора биха поставили него в състава, но това е решението а, на Тита, което между другото на прес-конференцията може да откриете, аз сега няма да ви я е преразказвам, но той се обоснова за почти всеки своя избор, като за Дани Алвес, например, това забравих да ви кажа. А, спомена, че избора му е направен от гледна точка на тактическите а, знания на Дани Алвес и техническите умения, които ще внесе, иначе признавайки, да, той вече не е футболист, който може да тича цял матч 60-70 метра с някакви спринтове, но пък допринася с друго и с а, опита си за състава и това е важно, трябва да има и такива футболисти. А, аз имам една лична интерпретация за Ричард Лисон състава, той между другото ще влезе в първенството от общо взето след контузия, която не е сериозна, надали е нарушила, нарушила, толкова спортната му форма. Но Ричарлиса много пасва на тази нова, модерна вълна, бразилски играчи, така да ги нарека дори, като поведение, като език на тялото, ако искате, като стил на обличане като умения. Ричарлисон а, просто е много подобен. Дори, хайде, Неймар е по-възрастен, но а, пасва и на Неймар, на Антони, на Габриел Жезус, на Винисиус, да кажем, на Рафиня. Може би те са по-екстравагантни, иначе да кажем, че по-консервативните за мен са Родриго, Мартинели, Педро, при всички положения в фламенго, Гледал съм няколко негови мача, но общо взето пасва в а, а, идеята за настроението в съблекалнията, за приятелските отношения между по-млади играчи и така нататък. Аз имам някакво подобно обяснение и може би и това е причината все пак малко по казано на жаргон дъртия Фирмино. Това не го прави по-слаб футболист, но може би и това е причина той да не попадне в селекцията. Фирмино не е играл от изданието на Копа Америка през 2021 година, макар че преди няколко месеца беше повикан за мачове на Бразилия, но тогава, ако не ме лъжа памета, той изобщо не влезе на игрището и не записа игрови минути и сякаш още тогава ти те даде насока дали Фирмино ще има някаква роля в състава за световното първенство. И също отчитаме, че Габриел Барбоса го няма. Той също игра силно за Фламенго при към трофея от Копа Либертадорес, но а, Габи Гол вече е фигура, която получи шанса си в Европа, беше в Интер, там не успява се наложи и да блесне. Играе силно на южноамериканската сцена, но явно Тита изобщо няма намерение да рискува и предвид какви атакуващи играчи има в момента Бразилия, които играят в големи европейски гранове, а, те заслужават шанс и от Фламенго с многото си голове до тук през годината, Педро също а, заслужава а, своята възможност. Каквото и да си говорим, както при вратарите, така и играчи на Бразилия изглеждат фан най-общо казано не може да се открие на някакъв минус. Много варианти за ротации по крилата, за фигурата на централния нападател. Педро е така, малко по-статичен, може да говорим за Таран, така че той внася и още по-голямо разнообразие в нападението. Неймар отново ще трябва да бъде плеймейкър, но всеки от останалите може да бъде такъв. Рафиня с страхотни центрирания, Антони с страхотни влизания навътре от крилото, ако получи шанс. Знаем Жезус колко работа върши по време на матч, дори когато отбора му не владее топката. Изобщо за всеки от тези играчи могат да бъдат казани страхотни неща. Изобщо не забравям Винисиус и Родриго. Родриго са страхотна ефективност в нападение. Винисиус невероятна скоро също. Брилянтен плеймейкър. Именно върху нападението и халфовете се фокусират много хора и казват с тези футболисти Бразилия а трябва да запише по-добро представяне от трите те четвърт финала от 2006 година насам и четвърто място на домакинския шампионат. 2014 година и Бразилия поне трябва да бъде на финал. Аз си признавам, че а, моите два фаворита са Бразилия и Аржентина. Дори от романтична гледна точка, ми се иска най-сетне отново да видим световен шампион от Южна Америка и това да бъде една от двете големи сили на континента и защо един от двата големи гранда в света на националните отбори. Така че това е общо взето. Не мисля, че съм пропуснал нещо. Кажете ни вашето мнение в коментарите как виждате офанзивната формация на Бразилия, кои ще бъдат реално тримата атакуващи халфове и нападателя, които ще бъдат основните титуляри за тите на първенството в Катар. Благодарим ви отново, че бяхте с нас. Надяваме се, че ще успеем да направим такива видеа за съставите на всеки от големите фаворити на световното първенство с кратки коментарни и аналитични изречения от мен и разбира се добавената стоеност, както винаги ще дойде именно от вашите мнения в коментарите. Не забравяйте да харесате епизода, да станете наши последователи и да споделите видеото, така то ще достигне до още повече хора. До следващия път на Борда Гейм.